Тази вечер аз лично ще споделя от посланието на Яков, първите 11 стиха, ще размишляме върху тях. Знам, че последния път, когато бяхме тук ноември месец за представянето на Гаго, пастор Иван от Свищов говори именно върху Яков. Не сме се наговаряли кой какво да говори, но текстът е богат, има какво да се вземе. И ще прочетем сега тези 11 стиха и ще размишляваме малко върху Словото. Чувате ли ме добре? В смисъл да кажем, чуваме се добре. По-бавно. Добре. Така, тези от вас, които си носите Библиите, нека отворим заедно на съборното послание на апостол Яков. Яков, слуга на Бога и на Господ Исус Христос, до 12-те пръснати племена, поздрав! Смятайте го за голяма радост, братя мои, когато попадате в разни изпитания, като знаете, че изпитанието на вашата вяра произвежда твърдост, а твърдостта нека извърши делото си съвършено, за да бъдете съвършени и цялостни без никакъв недостатък. Но ако на някого от вас не достига мъдрост, нека иска от Бога, който дава на всички щедро, без да укорява, и ще му бъде дадена. Но да проси с вяра, без да се съмнява ни най-малко, защото който се съмнява, прилича на морски вълни, които се тласкат и блъскат от ветровете. Такъв човек да не мисли, че ще получи нещо от Господа, понеже колеблив, непостоянен във всичките си пътища. Братът, който е в по-долно състояние, нека се хвали, когато се издига, а богатият, когато се смирява, понеже ще прецъфти като цвета на тревата. Защото слънцето изгрява с изсушителния вятър, тревата изсъхва, цветът ти окапва и красотата на нейния изглед изчезва. Така и богатият ще повехне в пътищата си. Преди да почнем така размишляваме конкретно върху този пасаж, ще поговорим малко за автора на това послание, кой е този Яков. Ще прочета два стиха от Евангелието според Матей, 13 глава, 54 до 56 стихове, казва така. И като дойде в родината си, говори за текста за Исус Христос, получаваше ги в синагогите им, така че те се чудеха и казваха: откъде са дадени на тази мъдрост и сила да върши тези велики дела? Не е ли той синът на дърводелеца? Майка му не се ли казва Мария, а братята му Яков и Йосиф, Симеон и Юда? И сестрите му не са ли всички сред нас? Тогава откъде е у него всичко това? Този пасаж ни казва, че Исус Христос има брат и сестри. Не знаем много за семейството на Исус. Нещичко сме чели за Мария, малко за Йосиф, но братята и сестрите на Исус Христос са били добре познати в Назарет по това време, по времето на Исус Христос. Исус е бил първородният в това огромно семейство на Йосиф и Мария. За автор на това послание именно се счита, че това е Яков, брата или полубрат на Исус Христос, защото те имат една и съща майка, но бащата на Исус е отец. Именно, само ще отворя една скоба, че според православната църква Исус Христос не е имал брати и сестри, защото според тях Мария остава, след раждането на Исус, остава девица за цял живот. Тоест тя не е консумирала брака си с Йосиф и затова той няма, според православната църква, брата и сестри. И това е причината православната църква, дори католическата, да обожествяват Мария като Божията майка. Тоест жена, която останала така, един вид износила Божия син. Но да се върна на автора, на Яков. Неговото детство е преминало къде? В Назарет, дома на Йосиф и Мария. Много от нещата, на които е бил свидетел в детството си, се връщат отново в съзнанието на Яков, след като той се обръща във вяра в Исус Христос. Това, което било характерно за всяко едно дете, израснало в един благочестив еврейски дом, е това, че било възпитавано детето в почит и познание към Стария Завет, към Писанията.
През цялото време, четейки Евангелието, разбираме, че братята и сестрите на Исус Христос останали невярващи в Него, докато бил на кръста, докато остана на кръста, докато след това Христос не бива възкресен. Изведнъж, след Неговото възкресение, четем, че Юда и Яков, братята на Исус Христос, се озовават в горницата или в горната стая. Това ни казва Деяния на апостолите, 1 глава, 14 стих, където са се събрали апостолите и там са Юда и Яков и майка им Мария и се молят. Това е точно събитията преди изливането на Святия Дух, при Петдесетница. Апостол Павел в 1 Коринтини 15 глава 7 стих запълва празнината относно за това как изведнъж от невярващи братята на Христос се озовават именно в горната стая, където се събират всички. И всъщност там апостол Павел говори за това, че след като Христос бива възкресен, той се явява първо на апостол Петър, след това се явява на други 500 ученика, на своя брат Яков и най-накрая на апостол Павел като някой щърсак, нали, така казва самия той. Тоест, този Яков, брата Господен, е същия този презвитър от Деяния на апостоли 15 глава, който оглавява църквата в Ерусалим. Защо? Защото другия Яков Заведеев, един от 12-те апостоли, бива убит в 12 глава на Деяния на апостолите. И всъщност Яков много бързо не само е бил приет от апостолите, но той става глава или презвитър на църквата в Ерусалим, лидер на обществото и взема тази позиция до своята смърт през 62 година след Христос. За да ме разберете по-правилно за това, което говоря, ще ви дам един практически пример с, да кажем, със семейството на пастор Людмил, понеже той има 3 деца. И най-големият Христо е в момента на 30 години. Той има по-малък брат и сестра. Представете си да кажем, че Христо Ятански е Христос, първородният син, големият, и изведнъж почва да прави чудеса, да върши изцеления. Питат го Стефчо: Стефчо, този твой брат Христос ли е? Месията ли е? Стефчо какво би казал? С този мой брат сме делили една стая. Познавам го, израснали сме заедно, знам окусурите. Верно, че от известно време прекарва повече време с едни приятели в храма или в църквата, ама да е Месията, не вярвам да е Месията. Какво би казал неговата сестра Рая, с която също е израснал заедно, имат така по-близки са на години. Наистина, живяли сме под един покрив, познавам го, Ицо или Христо. Правила съм му чорапите, за вечера съм му правила, закуска съм му правила. Наистина чувам за някакви изцеления, чудеса, които се случват тук-таме, ама да е Месията, не вярвам да е той. Това е, искам с този пример да нагледа какво може би са преживяли братята и сестрите на Христос относно дали той е помазаник. Тъй като представете си вие, които имате брат и сестри, изведнъж един от братите или сестрите, един от братите да каже, че е Христос. Вие сте живели заедно с него, израствате, изведнъж как да повярвате, че това е той, след като вие цял живот сте били с него 30 години или в такъв голям период от време и казвате: аз си го знам какъв е той, как той ще е Христос. И ако тези братя са продължавали да не вярват в Христос до момента, в който той е бил разпнат, това може би обяснява думите на Христос в Евангелието според Йоан, където Христос заръчва на Йоан да се грижи за неговата майка Мария, след като той е разпнат. Т.е. преди да бъде разпнат, той казва: ето, това е твоята майка, ти си грижи за него. Това обяснява най-вероятно, защото Йосиф сигурно се бил поминал, нали?
И ако братята, твоите братя не са вярващи, на кой да оставиш ти своята майка да се грижи? Но това е малко с историята, надявам се да не съм ви отекчил, и се връщаме на контекста. Си зададох някои въпроси. До кои хора е адресирано това послание? Как представя себе си Яков и каква е обстановката по това време, в която той пише това послание? Всъщност, четейки първите стихове, разбираме, че Яков пише това писмо като юдеин и го пише до 12-те пръснати племена. Пише към вярващи юдеи. Защо? Защото, четейки това писмо, което е съставено от 5 глави, той употребява втора глава думата синагога. Говори с една позната терминология към читателите, към тия хора, които пише, и те го разбират. Юдеите навярно били пръснати по това време. Защо? Защото, четейки Деяния на апостолите или историята за ранната църква, разбираме, че след смъртта на дякон Стефан има гонения. Също така споменах, че другия апостол Яков Заведеев е бил убит. Нали? Писмото на Яков е първото новозаветно послание. Не е имало други послания, които да циркулират из църквите по това време. Това, което имало, е било единствено Стария завет. Това са били единствените писания. И тъй като голяма част от християните трябвало да напуснат своите общности или своите там квартали, където живеели, и да се разпръснат в чужбина, имали голяма нужда от какво? От насърчение. За това в състояние, в което те се намирали. И какво по-голямо насърчение от личния пример на Яков. Защо? Защото им трябвало насърчение или послание от някого, когото те уважавали или когото смятали за авторитет. Всъщност, в своето писмо 11 пъти Яков нарича своите читатели братя. И това не говори, че получателите са вярващи хора в Христос. Хора, които са имали знание за Бог. И понеже писмото не е писано до определена църква, то получава названието общо или съборно послание, отправено към всички. Писмото по никакъв начин не отбелязва Апостолския събор или Първия Иерусалимски събор през 50-та година. Затова коментаторите или следователите казват, че писмото най-вероятно е написано между 44-та и 50-та година. Това е датировката. Яков пише до диаспората в римската провинция Юдея, за да настави своите читатели относно практическото изражение и приложение на тяхната вяра. Всъщност, четейки това кратко послание от 108 стиха, разбираме, че пишейки до вярващите юдеи, много от тях не живеели по начин, който се изисква от вярващи хора. Дали ни звучи на нас познато това нещо? Четейки, дали намираме нещо общо с първите получатели? И всъщност посланието на Яков ни провокира дали нашия живот и вярата са истина, т.е. думите и делата ни дали съответстват на това, което говориме. Интересното е, че Яков започва писмото си не с това, че е брат на Исус Христос, а представя себе си като слуга на Бога. Впечатляваме промяната в Яков. От един човек, който не е вярвал в Христос, да стане стълб на вярата и да бъде лидер на църквата в Иерусалим и същевременно да насърчава Христовите последователи. Запазва ревността си към Господ до самия край. Си замислих за нас. Дали с течение на годините при нас не е обратното? Дали не започваме да ставаме по-инертни и по-колебливи, вместо да държиме вярата си и този стремеж към Господа? Това, което се случва в София, в нашата църква, знаете ли какво е? В момента много от младежите, които са на възраст юношеска между 15-16 години и 18,
имат голям глад за Господа, голяма жар. Събират се, молят се, организират се такива събития. И се питам до кога ли ще бъде това нещо. Дано продължи дълго време. Няма по-голямо насърчение за другите вярващи и за нашите ближни от това нашето свидетелство или нашия живот да говори в това, че ние вярваме в Бог и живеем по този начин. Се задава въпроса, аз и ти какъв пример сме за останалите? Добро свидетелство ли сме? Хората могат ли да се облегнат на твоите плещи, на твоите ramена, да се почувстват насърчени от начина, по който ти живееш, от начина, по който изповядаме своята вяра. И всъщност това, което разбираме и четем от цялото послание е, че Яков казва, аз съм слуга на Бога, и фактически той изпълнява това, което Христос казваше. Който иска да бъде пръв между вас, ще ви бъде слуга или той ще ви служи. Задавах си въпроса какво означава думата слуга. Четейки гръцкия текст, там е употребена думата doulos, което означава роб, слуга. Роба или слугата по това време означава липса на всякакви права, тотална зависимост от своя господар. Слугата означава да е на разположение на своя господар, да се грижи за неговите дела. Това, което е важно за самия господар. И си зададох един въпрос към себе си и би го отправил към вас. Дали ние днес не сме обърнали наопаки цялата система? Какво имам предвид? Ние се молим и искаме определени неща от Господа. Даже му казваме как да станат нещата, кога да се случат, и в един момент се получава така, че все едно ние сме господаря, а Христос е слугата. Живеем в едно много, поне в България ще кажа, мисля, че тук не е по-различно, живеем в едно много консуматорско време и общество. Време, в което като че ли сме наскочили първите предизвикателства, с които се срещала или борила ранната църква. Какви са те? Четейки Деяния на апостолите, разбираме, че ранната църква имала проблеми с глада, неправилно разпределение на десятъци на дарения, имало гонения, но въпреки всички тези предизвикателства, четеме и разбираме, че ранната църква се е събирала заедно. Т.е. постоянствали са в молитва, в слово, в събиране, в събранието. Днес ние нямаме време един за друг. Всеки много работи, много сме заети. Трябва кредити да се връщат. Всеки е взел кредит, за да изплаща жилище, къща, апартамент, кола, някои си позволяват вили и каравани по морето. Защо? Защото искат един по-хубав живот. Някой да не ме разбере погрешно. Няма нищо лошо човек да си направи дом, да си направи къща. Лошото, знаете ли кое е? Че нямаме време един за друг. А пък Словото казва, че ние сме брати и сестри, че ние сме части на Неговото тяло. Ще ви дам един пример със себе си. Преди време ми подарих една кола. И чудех се, дойде време, тази кола исках да я подаря с някой друг. Имах желание на един брат, един мой приятел да я дам, не се получиха нещата и се молих дълго време какво да правя. И Бог така в молитва ми откри за едно младо семейство в църква да ги питам дали искат колата. Пита ги, те се зарадваха много и ми казаха, ама сигурен ли си? Викам, сигурен съм, ако искате. Подарих им колата и казаха, бе, дай ще се видим да направим една вечера, да си поговорим така просто, нели, да не бъде един подарък, просто да прекараме време. Мина почти цяла година. Не мога да се видим. В църква се виждаме, обаче не на здраве и здрасти сме. Все пак, благодаря на Бога, успяхме една вечер да отида при тях на гости. Прекарахме 2 или 3 часа, вечеряхме
прекарахме наистина много хубаво време и мъжът ми каза, бе, много хубаво беше, дай пак го направим. И аз казах, добре, няма да казваме кога ще стане. Искам да ви кажа защо ви го казвам това нещо, че виждаме се в църквата в София, да кажем 2 пъти седмично, предполагам, че тук е така. Брат и сестри сме, а нямаме време да си отделиме 2 часа да общуваме заедно. А сме части на тялото Христос, брат и сестри. Какво да ви кажа? Едно време виждах по улиците в София хора да върват гладни и държат в ръката парче хляб и така се движат, така върват по улиците и ядат. Това означава гладен човек. Скоро време не съм виждал такова нещо. Не знам, по Македония може да е нещо подобна ситуацията. Но ви ги казвам тия неща защо? Защото сме надраснали първите проблеми, с които се срещат в църквата, живеем така в едно по-добро, благоприятно време. Даже някои казват на вечера, аз хляб не ям. Не ми дай хляб, от хляба се дебелее, качвате килограми, нали? Ако има нещо друго, ще хапна. Тук ни се казва в Словото, считайте го за голяма радост, брати и сестри, когато попадате в разни изпитания. Защо? Защото изпитанията ни довеждат по-близо до Бога или да прекараме време с Бога, да уповаваме на Него. И тук има един принцип, ако щете. Това е следния, че когато заедно минаваме през трудностите, е по-леко. Защо? Защото сме части на едно тяло, едно семейство. Когато имаме трудност, проблем, товара като се разпредели, по-леко е за всеки един от нас. Не е да го носи само пастора или помощник пастора или който е бил от вас. И в подкрепа на моите думи ще ви прочета един пасаж, който апостол Павел пише към църквата в Рим, 12 глава от 10 стих до 16 пише така: бъдете мили един към друг, като към близки роднини, с братска обич, изпреварвайте си да си отдавате почит един на друг. В усърдието не бъдете лениви, бъдете пламенни по дух, като служите на Господа. Радвайте се в надеждата, в скръб бъдете твърди и в молитва постоянни. Помагайте на светите и в нуждите им, стремете се към гостолюбие. Благославяйте онези, които ви гонят, благославяйте, не кълнете. Радвайте се с онези, които се радват, плачете с онези, които плачат. Бъдете единомислени един към друг, не отдавайте ума си на високи неща, но се предавайте на скромни неща, не смятайте себе си за мъдри. И така, на друго място, към посланието към галатяните, апостол Павел говори за това: един на друг носете теготите си и така изпълнявайте Христовия закон. Кой беше Христовия закон? Христос го илюстрира много ясно. Това е да обичаме Бога и да се обичаме един друг. Как да се обичаме един друг, ако ние не се виждаме? Ако ние не прекараме време? Само по снимка, нали? По Фейсбук, по месенджера и така, по Вайбъра. Замислих за това, дали нас днес ни радват само външните неща, хубавите неща, които имат стойност за нас, които искаме да ни се случат. Не знам в Македония как е, в България на последно време се наложи една традиция, се казва черен петък. Последния петък от месец ноември има едни тотални разпродажби. Хората мислят какво да си купат 2-3 месеца преди да дойде черния петък и пълнат една виртуална кошница в интернет, часовник, сокоизтисквачка, намалена с 30-50%. И това мисли месеци наред, за да купи това нещо, за да спести пари. Дали с такъв ентусиазъм мислим ние така за Господа, дали с такъв ентусиазъм мислим за това, което Бог иска от нас да направи чрез нас, за своя народ, за тия, които са невярващи, даже за тия, които вярват, защото ние сме брати и сестри. Общо взето, някой говори за това, че каквото и да се случва, трябва да търсим Бога. Да уповаваме на Него, но акцентира върху неща, които не винаги са приятни. Именно, че ще има незгоди, ще има присмиване, ще има гонения за това, че ние сме Христови последователи. И всъщност
изпитанието или изкушението, защото в текста тук думата, която употребява апостол Яков, това е изпитание, но има и синоним, което означава изкушение, но всъщност изпитанието и изкушението е тест за нашата вяра, докъде сме готови да стигнем заради Христос. И четейки Евангелията, виждаме, че учениците се разбягаха до един, когато и дойде време да хванат Христос. И всъщност изпитанието ли, страданието или търпението, което произвежда тия неща, всъщност е нещо това, което Бог иска от нас, чрез тия изпитания или това, което се случва. Зададох следните въпроси. Какви са твоите и моите изкушения днес? Или кои са твоите и моите изпитания днес? Всъщност това, през което преминаваме, спомага ли по някакъв начин да расте вярата на другия? Или напротив ни отдалечава от Бога? Защото някой може да каже, изпитание е за мен да ходя на морето, да нямам един месец връзка с църквата, да си почивам и така нататък. Си замислиме в тази насока. Всъщност, да си ученик на Христос е наистина голяма привилегия и благословение, но има и цена, която всеки един от нас трябва да плати. И като се върна назад по времето, в което бях така ученик, макар че доскоро ние с Гаго учихме, не съм напускал училищната скамейка, както се казва, как разбираме дали един ученик е усвоил материала или е добър ученик? Чрез изпит, чрез изпитание. Както в момента Яна и Емануил ходят на училище, имат класно, контролно да видят дали материал е усвоен. Така и с нашия живот. Когато имаме изпитание, разбираме какво има вътре в нас, докъде сме готови да следваме Господа и каква е цената, която сме готови да платим заради Него. В книгата Даниил приключвам с това, с моите размишления, че има една история разказана за трима младежи. Трета глава говори за Седрах, Мисах и Абденаго. И там се казва, че тези тримата имали една непоклатима вяра. Защо? Те се покланяли на Бога и вярвали, че Той с тях даже когато ситуацията изглежда безнадежна. Четейки тази трета глава, разбираме, че цар Навуходоносор направил една златна статуя и казал на тримата младежи, ако не спрете да се покланяте на своя Бог и не започнете да се кланяте на моята златна статуя, ще ви хвърля в една огнена пещ. Това, което направиха тези трима младежи, четейки текст, разбираме, че те не се поклониха на златния образ. Тяхната вяра остава твърда и смела. Те никога не се усъмниха, че Господ не е с тях. И всъщност, че Той няма да ги избави от това положение, в което се намират. Но те казаха много ясно: Царю, даже ако Бог не ни отърве от тебе, нали, от това, което искаш от нас, ние пак няма да се поклоним златния образ. Също е с нас днес. Бог няма да ни остави, да не се чувстваме сами. Той ни потвърждава чрез Словото си, че през каквото изпитание да преминаваме, Той е с нас. Увещава ни по този начин. И дори изпитанието не се струва толкова опустошително, колкото е била нагорещена пеща за тези трима младежи. По същия начин Бог ни казва спокойно: аз съм с вас. И Яков оприличава тук в 6 стих, оприличава съмняващ се човек като човек, който е нерешителен, раздвоен. Даже има термин на английски double-minded, т.е. човек, който се двуми какво да направи. И като бях ученик, имахме една книга по английски език, ни препоръчаха, може би тук така е била известна, доктор Джекил и мистер Хайд. Това говори за един и същ човек, който нощем е един, през деня е друг. Човек с две лица. И Яков казва: не бъдете такива хора, раздвоени с две лица или с две души. Бъдете с една, т.е. нераздвоена. Следвайте Христос, независимо от изпитанията. И се замислих за това. Ако Христос е господар на живота ни,
Това означава, че каквито и трудности да дойдат, не трябва да се притесняваме. И Христос даде един много нагледен пример на своите ученици. Това беше в ладията. Когато Христос беше заспал, появиха се някакви бури, ветрове, някои коментатори казват, че станало земетресение и учениците се смутиха и побързаха да събудят своя Господ и да му кажат: абе, Господи, ние ще загинем, не те ли грижа? И той си мъмри ветровете. Тоест, ако Христос е господар на нашия живот, не трябва да се притесняваме от това, което идва, от това, през което преминаваме. И завършвам с това, че пред Бока, Гаго знае теки, аз живея в една гарсонера, преди няколко години посадихме едни дръвчета, едни липи. И аз есенно време се грижа за тия дръвчета. Знаете как се грижа? Всъщност, като опадат листата, излизам с една стълба, взел съм с едни ножици и им оформям короната, т.е. се режа колони, които отият нагоре. За да не отият нагоре много и общината да дойде напротив да ги изреже и да няма никаква корона дърветата. Но това, което ми прави впечатление, знаете ли кое е? Че аз ги подразвам горе-долу на една и съща височина, обаче гледам, че те растат, ствола на дървото става много голямо, много дебело. Така и с нас, нашия живот. Изпитанията ни подразват малко крилцата, да не си вириме много носовете нагоре, да не се възгордяваме. В същото време обаче ни държат да сме близо до основата, до Господа и да растеме, да ставаме по-яки. Така че това, което искам да остане от тая вечер от мене: бъдете близки един с друг, в взаимоотношение, не се притеснявайте. Товара се носи по-леко, когато се разпредели. Естествено, в нашия живот има периоди, в които ние се съмняваме, обезсърчени сме. Това ли е пътя? Да продължаваме нататък. Имаме нужда да излеем сърцето си пред Бога. Но освен пред Бога имаме нужда от това да станеме с ближния си приятел, да си поговориме, да го изслушаме. И след време, като мине известен период от време, може да видим, че тия изпитания, през които са преминали, те всъщност са ни помогнали да израснем по някакъв начин. И по-лесно е, когато има изпитания, да дочакаме Христос, отколкото ако няма такива. Така че събирайте се, дружете, ние сме части на Христос, да се обичаме един други и да не се притесняваме от това, което идва.